Всеки наш ден е необикновен. Идваме на работа и вършим ежедневните си задачи, но всъщност правим много повече от това. Като колеги, ние сме открити един с друг. Споделяме различни идеи и преживявания от това, което ни се случва извън работното място. По образование не сме само икономисти или финансисти. Ние сме различни, с различни идеи и характер. И точно тук се крие нашата формула на успеха. Ние вярваме и сме доказали с времето, че само така може да погледнем на нещата от всички възможни страни и да ги правим по най-добрия начин. Забавляваме се заедно. Това ни сплотява още повече и прави работата ни по-приятна. Разбира се, имаме и много трудни моменти, но всички знаем, че когато един проблем е споделен, е вече наполовина решен. Подкрепата на всеки един от нашите колеги, тяхната готовност за съдействие и лична ангажираност правят решаването на сложните проблеми лесно като детска загадка. Всеки от нас има възможността да участва в разнообразни професионални обучителни курсове и академии, което също допринася за професионалното ни развитие, взаимното ни опознаване и сплотяване. Всичко това ни кара да бъдем наистина себе си. Влагаме цялата си страст в работата и във всичко, което правим, винаги водени от идеята да създаваме нещо наистина стойностно. Ако попитате хората какво мислят за банкерите, повечето биха отговорили, че ни намират за скучни, без емоции, студени, но всъщност ние не сме такива. Да, ние сме истински банкери, но не носим задължително лъскави костюми. Ежедневната ни ангажираност с работните задачи ни спира да полагаме допълнителни усилия в името на това да правим добро, да бъдем добри един с друг и с тези около нас, и особено с тези, които имат най-голяма нужда от нашата загриженост и подкрепа, а именно децата в неравностойно положение. Моралът и сплотеността са причините нещата да се случват. Имайки подкрепата и на нашите мениджъри, сбъдването на тази мисия се превръща в реалност. Избрахме своето добро да помагаме за лечението на деца в нужда още от далечната 2004 година, без да търсим нищо в замяна. Нашата награда е единствено детската усмивка. Това е стимулът, който продължава да ни зарежда и днес. Благодарение на театралните постановки даряваме усмивки на нашата публика. С набраните средства осигуряваме терапии на малките ни приятели. Защото детството не трябва да боли. От началото на годината работя в ProCredit Bank, когато започвах реално моята работа, не знаех за тази благотворителна кампания. И в последствие разбрах за инициативата и много ми хареса. Аз ще бъда осветител на пътуващия театър, което така съвпадна и с моето хоби и дипломната работа, която защитих преди няколко години. Много се радвам, че съчетавам работата, която ми е интересна, с хобито, което обичам. Радвам се, че ProCredit е социално отговорна банка и има такава организация, и съм много щастлив, че чрез нея ние успяваме да помагаме на деца, които заслужават нужните грижи и лечение.
чувството да работиш с такива професионалисти и такива невероятни актьори е уникално. В моят отдел са се събрали големи професионалисти, а тук актьорите имат големи сърца. Радвам се, че допринасям към тази кауза и наистина успяваме да помогнем на деца, които имат нужда. Трудно ми е да съчетавам работата ми в банката, обученията в Германия и всичко, което е свързано с театъра, репетиции и представления. Въпреки, че ми коства много усилия и енергия, се радвам да съм част от театъра, от постановката. Ще си позволя да използвам думите на Николай Хайтов. Крила имат тези, чието сърце иска да лети. С участието си в театъра, аз бих желал да даря частица от себе си на децата в неравностойно положение. Искам да им помогна да полетят. Те го заслужават и го искат. Сигурен съм в това. Аз съм клиент на ProCredit Bank вече 15-та година. Все още съм клиент на ProCredit Bank, защото тя е една иновативна банка, както в професионално, така и в социално отношение. Ние сега в момента, точно в това социално отношение, сме дошли по този проект, по който тя работи, за подпомагане на деца в неравностойно положение. И това е една много хубава инициатива, която аз лично приветствам, както и служителите на моята фирма. Понеже съм дългогодишен клиент на банката и следа тази инициатива от самото и начало, на трета постановка съм, на предишните две постановки също бях. Това е една невероятно много добра и хубава инициатива. Всеки, който е гледал нашите предходни две постановки, знае, че те никога не са случайно подбрани пиеси, винаги носят смисъл в себе си и в крайна сметка има послание, което ние искаме нашите зрители да уловят сами за себе си и за извадят. То никога не е директно изрецитирано и директно предадено на зрителя, ами съобщо един всеки сам за себе си успява да го направи. Хайтовите герои сами по себе си, те носят много добродетели в тях. Добродетели, за които ние често може би забравяме или не се досещаме достатъчно често, но в същото време добродетели, които са толкова актуални днес, колкото са били актуални, когато разказите на Хайтов са писани. Thank you.
първият ден, в който институцията отвори врати, а в Протегни ръка всъщност съм от първата вечер, в която с колегите се събрахме и решихме да основем този фонд. Това, което ме запали изначално, беше благородната кауза. Това, което продължава да ме пали и днес, е виждането, познанието, че ние направим много смислени неща. Виждам щастливите детски усмивки, виждам благодарността в очите на родителите им за това не толкова, че сме им дали финансова подкрепа, колкото че ги даряваме със съчувствие, с разбиране и наистина помощ в най-трудните за тях моменти. И емблематични за Протегни ръка са тези пиеси, нашия театър Пътуваш, който вече постави две пиеси, днес е премиерата и на третата. Успяхме да докоснем зрителите в над 100 постановки в 42 града. Успяхме да съберем една много сериозна сума, над 300 000 лева, с която осигурихме допълнително лечение на 300 дечица. Това са нещата, които са важни и които ще продължаваме да правим за напред. Аз, ако трябва да съм честна, не можах да повярвам, че това не бяха актьори. Последно бях на театър преди 6 месеца и не се развълнувах така, както днес. Наистина не можах да повярвам, че това не са професионални актьори. Може би защото знаят защо са на сцената, знаят каква е каузата, може би заради това, може би просто са талантливи, но определено бяха мотивирани и се представиха на ниво. И успяха да ме развълнуват. Когато преди няколко години за първи път разбрахме за инициативата на ProCredit, бяхме изключително изненадани, че една банка може да прави такива добри дела безкористно. Впоследствие всичко, което ProCredit правиха за децата, ни накара да обърнем внимание на тях и като наш партньор. И тогава си сътрудничим изключително успешно. Идеята банкери да се превъплатят в актьори е изключително забавна. Вашите колеги се справят много добре и честно казано по нищо не се личи, че са непрофесионалисти. Това е третата постановка, на която присъствам и напредъкът, който отбелязвам, е изключителен. За непрофесионални актьори постановките стават толкова добри, че могат да се съперничат с най-доброто, което сме гледали. И тази година забелязвам, че темата много се е променила, което вероятно е за съобразено с това, което се случва в държавата. И много ми харесва начинът, по който реагират на случващото се. Ами смятам, че тази банка е ориентирана към клиентите с много индивидуално отношение към всеки. Общо взето намира се формулата, намира се конкретното решение за човека, за неговата необходимост. За първ път съм гост на постановка. Страхотно и така много хубаво изпълнение. Много съм изненадан. Не очаквах, че непрофесионални актьори, още повече банкери, могат да направят такава атмосфера и такова настроение да създадат. Страхотна идея, защото общо взето човек не може да направи асоциация между банка, банково дело и театър. Едното е по-скоро суха материя, докато другото е творчество. Така че комбинацията наистина е изключително изненадваща и хубава, приятна. Познавам ProCredit Bank всъщност от много години, през нейните служители, през нейните услуги. И всеки път, когато вляза в банката, се чувствам сякаш не влизам в някаква институция финансова, а сякаш влизам в собствения си дом, защото отношението към мен е такова. И независимо дали съм на място или някой ми се обажда, наистина се едно говоря с близък човек и с приятел. И това е много, много различно. За мен тези постановки означават много, защото ги очаквам с нетърпение. Тоест била съм и на трите постановки. И смятам, че това наистина е един от най-добрите начини, ако не и най-добрия начин, един екип и една институция да покаже колко е голяма. Всеки път, когато виждам тези актьори, които са аматьори, дори много се учудвам, че играят толкова добре, дори се чегуваме с тях, че са си сбъркали професията. За мен това е наистина един от най-благородните начини да дадеш ръка, да изкажеш себе си и наистина да работиш с желание за една компания, с истинска ангажираност.